Добре, приятели, това е първият епизод на Bedboard под Start Clicker. Добре, сега ще ви покажа как да хаквате тази игра. Много е просто. Значи, пускате играта. Всъщност, да се признае, този хак става абсолютно за всякакви игри. За всякакви. Просто този хак е невероятно лесен, хубав. Ама като започнете да хаквате много игри с него и става огромен. Може да стигне до 2-3 гигабайта. Скъстинки, скъстинки. 9. Хубава идея. Тяска се нещо. Как въобще свири? Това реално е... Няма да си игра да го правя. Добре, значи. Излизате приложението, ето го, Bedboard. После, не от Google, не от и това Google Play, от Google пишете Lucky Bad Hair и го теглите. После, след като го инсталирате, натискате го. После, цъкате на играта, която искате. Цод. После, отвори меню скръпки. Това не го разбирам. Цод. После това. После натискате второто ключе. После синьото. И чакате много дълго време. 15% сериозно. Точно по съвет на видеото. Добре. Много дълго може да снимам до 5 минути. Тъй, че клипът ще стане поне 8-7. Добре. Може че да въртнете напред, за да... и да не забравям нещо много важно. Добре. Трябва да се абонирате, моля ви. Абонирайте се за мен, защото имам само един абонат и това направо ме скапва. Един мой приятел в YouTube се казва... Sim Creeper, може да сте го чували, има 35 абоната, аз имам само един, ама аз започнах в YouTube само преди 1-2 дена тази, че не гледам. На описанието ми пише, че съм започнал 05-14-2016, ама това не е вярно, защото датата им беше грешна, аз гледам датата и те стана. Значи обърквация стана. Сега не ми се оправя, защото и тъпа работа. Така че, моля ви, който и да гледа това клипче, да не превърта напред, защото искам да чуя това. Моля ви, абонирайте се за канала ми. Кажете на другите да гледат това и да се абонират. Моля ви, трябва ми абонати. Защото е много готино сигурно да имаш абонати. Тут съм, например, Shadowhex има 66 000 абоната. Ештат 67 000. Просто супер. Добре. Той нещо вече трябваше да е заредил. Не, нямаше още да е заредил. Ама чуй, може първия път да не стане да ви... сега ще ви покажа какво. Може да се обърква и по този начин да... Как да ви кажа? Може да се обърка хака. И трябва да натиснете тези неща, които ви поках наново. Трябва да ги направите. Абе, ще видите. Ако не се получи, значи, това ще се покаже един голям правоъгълник и трябва да пише тук едно малко копче с няколко букви и тук едно друго, където пише ОК и така много точи. Ако обаче е огромно и има само едно дълго копче ОК, тогава не трябва да цъкате ОК и правите нещата наново. Е така, пак влизане в кръпки, после, какво беше? Влизане в кръпки. Мисля, че нещо бъгна. Показва ми 28 секунди, след което стана 35. Може видеото да е пропуснало няколко секунди. Затова ще повторя. Може да върнете назад видеото, за да разберете кои къпчета съм натиснал. Ето, получи се. Добре, вместо OK никога не натискате OK. Натискате Go to File. После
цъкате файлът. Може да има два файла, трябва и двата да пробвате. Ако един не стане, пробвате другия и трябва да се получи. После натискате, чакайте. Натискате реинсталиране и инсталиране. Да се инсталира това приложение. Натискате ОК. Ясно? ОК. После. Трябва, ако може надолу, напред да цъкате, ако не ви се получава, ако си така, а не така, с прав екран, правите на прав екран и се показва инсталиране. После инсталиране. Добре. Сега се инсталира. Като се инсталира, играта ще бъде хакната. Така, много се вълнувам, защото тази игра. Аз и преди съм имал, когато не знаех за този хак и изтрих, защото много място ми заемаше. Но това беше на другият ми телефон. Това е големия ми телефон. Аз на малкия. О, добре, беше инсталиран. Отваряне. Добре. Много са кефя. Мале. Сега ще ви покажа хака. Много готино ще стане. Хайде. Приложението, през което ги хаквам, се нарича Lucky Patcher. Ако сте виждали другите ми на това, на Shark Evolution, там също съм е хакнал Shark Evolution World, но това имам. Аз съм инсталирал преди 2-3 дена. Изурах, че е играл. Не мога да играя от 2 години, защото първо телефона ми не е iPhone, че да мога да... Добре, не трябва да става така. Нищо е бъгнало, махам и той. Не трябва толкова дълго време да зарежда. Трябва да... О, не, инсталирал ли съм? Къде? О, да, ето го. Добре, само петя. Добре. Не знам, нещо е лагнало и е бъгнало. Не трябва така да става. Мисля, че е бъгнал. Добре, може би тази игра не става точно, обаче някои други, може не всички игри да стават. Ще ви покажа как наистина се получава накрая. Една хакната игра вече ще ви покажа, коя... Head Soccer. Повечето хора има тази игра Head Soccer. Сега ще ви покажем какво ще стане, когато я хакнете. Така. Добре. И сега. Всичките герои ги имам. Само е тази нинджа, де трябва да се гледат клипове, нямам.